Прекрасен сезон е лятото. Лятото е страст. Лятото откриваме нови неща. Лятото е музика. Лятото е купон. И грилмайстор. Лятото намираме нови приятели. Изподеляме с тях каквото имаме. Лятото ни събира заедно. Лятото е удоволствие. Лятото е време за семейството. Лятото е емоция. Знаем, че ремонтът не подлежи на отлагане, но и лятото не подлежи на ремонт. Затова вземи кредит от EasyCredit от 11 юли до 31 август и можеш да спечелиш една от тези награди. EasyCredit. Позволи ни да си починеш.